Медитация разшири съзнанието си. Седнете удобно с изправен гръбнак. Дишайте дълбоко. Дишайте и издишайте. Отпуснете краката, ръцете, лицето. Вдишайте и издишайте. Дишайте и издишайте. Насочете вниманието си в областта на сърцето. Вижте енергията си. И сега си представете, че вие и столът ставате едно цяло на молекулярно ниво. Вашите и неговите молекули преминават свободно помежду ви. Вие не се разтягате, по-скоро се свързвате с тях. Сливате се. Дишвайте и издишвайте. Сега си представете, че на молекулярно ниво сте част от всичко в стаята. Разширете се още повече и се слейте с външния свят. Представете си, че сте част от квартала, града, държавата. Представете си, че сте част от цялата земя. Свържете се с земята, с сушата и морето, с всяко живо същество, с всеки народ на тази планета, докато станете едно цяло с всичко. Почувствайте се, че сте едно цяло с Вселената. Представете си, че сте част от всички ярки бели светлини. Слейте се с енергията. Усетете свързаността. Усетете пулса на Вселената и всичко, което е. Накрая си представете, че сте част от бялата светлина, проблясваща в цветовете на дъгата, че сте едно цяло със седмото ниво на битието. Слейте се с тази проблясваща бяла светлина. Всичко е едно. Вие сте енергия, творяща, любяща енергия. Вие сте вечно същество. Поемете дълбоко дъх и отворете очи. Приветствайте седмото ниво на съществуване. Вие не сте нещо отделно, а сте част от Бог, от всичко, което е. Медитация разшири съзнанието си.